Преди 14 дни започнах нов бизнес, който до момента ми е изкарал 8483 лева. В този клип не искам да ви се хваля колко пари съм изкарал за 14 дни и колко много ще изкарам в бъдеще, а по-скоро искам да мотивирам хората, които искат да започнат нещо свое. Макар че вече ви показах колко оборот съм направил с новият ми бизнес за 14 дни, това не е целта на клипа. Целта на този клип е да мотивирам възможно най-много хора, които искат да започнат собствен бизнес, да го започнат. Много гурута в клиповете, в които обясняват как да започне собствен бизнес и как те са изградили техния, никога не показват кой е техния бизнес. И това са просто едни цифри, които ти дори не можеш да си дадеш сметка що за бизнес е. Затова аз искам да го променя това нещо и да ви кажа, че всъщност този бизнес, от който изкарах 8000 плюс лева за 14 дни, е mezelandia.com. Това е сайт за мезета от Еленския Балкан. Продуктите са много хубави, много вкусни, месото е българско и най-голямата причина да започна този нов бизнес, това ново начинание е, че аз съм от град Елена, аз съм от Еленския Балкан, запознат съм с продуктите. В момента един от производителите, който предлагаме в сайта е Велев. Много добре съм запознат с неговите продукти, с неговата продукция, с неговия цех, с него като що за човек е. Цяла България знае, че производствата в Елена си докарват месото от чужбина. От Румъния съм чувал, от Испания съм чувал. Затова седнах и говорих с Велев, исках да го попитам, месото българско ли? Тези прасета български ли са или месото е внос? Производителят, в този случай Велев, гарантира, че месото е българско, защото има документи за него и сега знам, че много хора ще кажат, те документи лесно се изкарат в България, може да се фалшифицират, но вкусът, който е от тези деликатеси, е много трудно да се докара от испанско месо или румънско месо, например. Но и не само производителят, който използвам за момента в сайта, взема месо от България. Всички други цехове в град Елена или в околията, които произвеждат мезета от Еленския Балкан, месото не е внос, то е българско. Предполагам, че много от вас не ги интересува дали месото е българско, румънско, испанско или френско, но все пак исках да обобщя една от причините защо аз да искам да работя с тези фирми. Най-важното нещо е обаче как реших да стартирам този бизнес и защо точно този бизнес. От много време насам правя само неща, които на мене ми харесват и които бих правил безплатно. Винаги когато започна нещо ново, си задавам въпроса, мога ли това нещо да го работя безплатно? Мога ли да действам по този проект безплатно? Ако отговорът ми е да, то това означава, че не го започвам заради парите, а го започвам заради самият проект, както и в този случай. Вие видяхте в началото на клипа 8000 плюс лева оборот, но всъщност маржовете ми не са толкова големи, защото просто при местните продукти не са огромни маржовете и печалбата не е някаква 7000 лева от 8000 лева оборот. Да, със сигурност много поръчки, има над 150 поръчки за първите 14 дни от началото на бизнеса, но най-главното е, че правя нещо, което ми харесва. Това е бизнес, който започвам настрани, защото най-главното ми нещо за мен винаги ще остане YouTube, но просто исках и да започна нещо друго, което не е свързано с YouTube. Защото всичко се случава, утре може да спрат всички социални мрежи и аз нямам нищо зад гърба си. Та много важно натъртвам за всички хора, които искат да стартират собствен бизнес. Стартирайте нещо, което обичате да правите, което харесвате, което може да промотирате абсолютно без проблем. Сигурен съм, че и бизнеса с вибратори много пари се изкарват, но ще ми бъде много трудно да ходя и да промотирам. Сега, например, от как се занимавам с този бизнес с деликатесите, много лесно ходя и обяснявам на мои приятели от Родопите и не само от Родопите, от цяла България, с какво съм се захванал и толкова мотивирано, толкова вдъхновяващо явно им говоря, че всеки път на края на разговора аз просто им се хваля и в същото време съм продал поне 5 продукта. Никога не съм бил добър продавач, не съм можел да продавам, но явно този път наистина съм оцелил нещо, което наистина отвътре ми идва да го правя. Просто защото идва от моя край. Аз живея, както знаете, в Родопите, село Момчиловци, много е хубаво тук, прекрасно е. Но Еленския Балкан също ми е на сърце, защото аз съм оттам. Вече както обясних, месото е българско, производството, напълно съм запознат как се случват нещата и просто много са хубави мезетата. Много са вкусни. Дори откакто го започнах този бизнес, се убих да ям мезета. Това е друг въпрос. Но най-важното е как се зароди идеята. Преди да продължим напред обаче, този клип е спонсориран от Crypto.com. Crypto.com е една от най-големите борси за криптовалути в света. Имате едно от най-добрите приложения за телефон. Може през приложението бързо и лесно да се регистрирате, да започнете да инвестирате в крипто. Знаете, че в момента пазара върви нагоре. Има булран. За първи път биткоин удря $100 000 за един биткоин. От 2025 година Crypto.com стават и официално банка. Може да държите вътре фиатни пари. Те може през криптодебитната си карта да харчите фиатните пари от банковия акаунт. Дори може още от сега да си изкарате дебитната карта на Crypto.com. Оставям линк долу в описанието. От картата на Crypto.com имате много ползи, защото имате кешбек. Това означава, че си купуваш телевизор за 1000 лева
и штрак 15 лева получаваш обратно. 15 лева с един обяд. Дори в моя случай са 3, защото аз не обичам много да давам пари. С линка долу в описанието получавате и до $50 абсолютно безвъзмездно. Ей така, защото Crypto.com са готини. Освен че стават банка до година, ще може и акции да купувате през тях, което е още по-готино. Крипто, акции, банка, направо ще стават като Revolut, само че с много по-яки услуги. Crypto.com, благодаря ви, благодаря и на вас, сега продължаваме. От много време насам искам да започна някакъв бизнес, който се движа покрай YouTube и YouTube естествено и моите развити социални мрежи ми помагат за развитието на бизнеса, на новия бизнес, но той трябваше да си бъде отделно, да не бъде пряко свързан с моите социални мрежи. Но всеки път, когато исках да започна нещо ново, то беше свързано с пари. Значи си казвах, ако го започна това и не изкарвам примерно 5 месеца пари, аз ще спра да го правя. Примерно вече много ще ми дотегне, няма да ми харесва и затова нищо не започвах. И това беше така, докато не присъствах на празника на Еленския бут, намира се в град Елена, бяхме се прибрали при дядо ми и като видях на празника в съботата колко са радостни хората и си хапват мезе, пък то е един куче студ, навънка дърво и камък са пука, те хората се радват, забавляват се, казах, ей, това е нещо, с което бих искал да се занимавам или поне бих искал да пробвам, да видя как е. Само като видях колко добре си прекарват хората, бях сигурен, че ще ми хареса. И така това нещо се случва в събота и неделя. Аз решавам вторник или сряда да говоря с производителя. Исках вече да се сработим. Четвъртък започнах сайт с WordPress, WooCommerce. В събота сайта ми беше напълно готов. Това малко се противоречи с разбиранията, които имам в момента, защото всичко трябва да се случва бавно, методично, няма за къде да бързаш. Тази така хубава българска дума FOMO, Fear of Missing Out, да те е страх да пропуснеш възможност, според мен е един мираж. Ти никога не можеш да пропуснеш възможност, защото това, ако е за теб, то седи и те чака във времето. Няма как да пропуснеш нещо. Но бях много вдъхновен, много ми хареса идеята и се замогнах с сайт, с развитие, с всичко. От четвъртък до събота бях напълно готов с сайта, като аз нямам чак толкова много опит с WooCommerce, с WordPress. Направих всичко за 2 дни, изцяло сам. Също имах малко помощ, добър мой приятел. И другото нещо, което много ми помогна и без което нямаше да се справя, е изкуственият интелект, ChatGPT. Така или иначе го използвам постоянно за YouTube, реших да го използвам и за новия бизнес. Толкова много ми помогна, може би свърши на 70% работа. Та в събота вече имах работещ сайт, в неделя го пуснах и започнаха да валят поръчки. Аз очаквах примерно по една поръчка на ден, максимум 2. Това за мен беше страшен успех. Една поръчка на ден за нещо, което тук що съм стартирал. И започнаха 5, 10, 15, 20 поръчки съм имал за един ден в рамките на тези 14 дни, които ви обясних. Разбрахме се с производителя, той по принцип не го прави, но така се разбрахме с него, той да ми изпраща пратките, докато аз си отворя склад в Смолян, защото както споменах, живея в Родопите. Трябва да си изкарам разрешителни за този склад, трябва да си изкарам касов апарат, нали, всичкото това нещо го направих в рамките на 2 седмици. Наистина беше супер много работа, докато изкарам, докато отида в агенция по храните, пускам заявления, връщат ме, аз не знам какви документи ми трябват, значи по 3 пъти съм ходил в агенция по храните за един ден. И затова е много важно, когато стартирате нещо, то наистина да ви харесва, да не е само за парите, защото такива неща 3 пъти да отидеш в агенцията по храните, това те отказва тотално от нещо, което си започнал. Не намираш вече никакъв смисъл в него и само би намерил смисъл в даденото нещо, ако не го правиш за пари. Защото парите са важно нещо, не казвам, че не можеш да стартираш бизнес, ако мислиш само за пари и това е най-главната цел. Но лично в моя случай, късметлия съм да съм на това място, да мога да си позволя да правя неща само, които искам. Но не мога да гарантирам, че е правилно за всеки човек. Всеки човек е индивидуален и знаете, че с тези клипове искам да помогна поне на един човек с нещата, които говоря. Но не мога да дам съвет на никой, защото нещата, които работят за мен, може да работят за вас. Или може да работят по-добре за вас, а може и въобще да не работят. Затова не слушайте онлайн гурута, следвайте себе си, следвайте мечтите си. Това с мечтите е много клиширано. Но действайте си по задачките. Имате си някаква голяма цел и си действате лека по лека. Та успях за 4 дни от четвъртък до неделя да стартирам нов бизнес, който всъщност се оказа успешен и както вече обясних, това е малко в разрез с моите разбирания, защото трябва да се случва бавно и спокойно, да не се стресираш, но бях прекалено мотивиран, бях много амбициран да започна. Та идеята ми на този целия клип е за хората, които искат да стартират бизнес. Стартирайте, правете нещо, което ви харесва на вас, което обичате да правите, което най-спокойно може да го промотирате на всеки един приятел, на всеки един близък, на всеки един непознат човек. Това беше ключовото нещо при мен, да си намеря нещо, което ми харесва да го правя, а не заради парите. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!